Днес е 12 април, по-известен като Деня на космонавтиката, защото през 1961 година първият човек в космоса, знаете кой, Юрий Гагарин, е излетял точно на тази дата. Има обаче една история, която може би не е доказана, но лично аз се вярвам. И тя е много красива и много впечатляваща. Тя е именно, че Юрий Гагарин преди да излети, вече напрежението е абсолютно на макс. Значи скафандър е сложен, борец е 9, да, точно 7. И те, нали знаете, те го следят, защото това е... Всичко това се записва и се знае. Сега да кажем, че по времето на СССР, нали? По времето на СССР, в този момент, легендата е, че той започва да си тънаника, не да се тънаника, да свири с уста. Да свири с уста. Това е, което ще направим за вас. Една мелодия, той свири с уста, една мелодия, която е от един църковен химн. Няма как, нали си го представяте, че няма как да запее църковна песен? По време на СССР. Да. И той свири с уста един църковен химн. Ето сега ние ще ви го запеем. Същия химн ще бъде финала на концерта на Небесна хармония. 27 април, НДК.